Аз просто мразя тази дръжка на Sony. И сега ще ви кажа точно защо и какво го прави толкова гадно. Така, те имат ето това, което е за държател за микрофон. Но, за всички, които знаят, аз ползвам Rode VideoMic NTG, който е един прекрасен микрофон с много, много добър звук. Но, къде идва проблема? Първо, този микрофон не може да седи в това. Той просто изпада. Така, хубаво. Направих адаптер. Това е 3D принтиран адаптер за микрофона, за да може да седи в тази капсула. Така, проблемът там е, че всеки път, когато аз пипна хендъла под каквато и да е форма, то се чува на микрофона. Това е отвратително. Затова какво реших да направя? Това е втория хендъл, който имам, тъй като, да, смисъл, аудиохендъли, колкото искате, FX30, FX3, идват с аудиохендъли. В смисъл, аз си ги взимам с аудиохендъли, защото в повечето случаи аз записвам повече от 2 канала аудио. Просто такава ми е работата. Но, какво имам предвид? На този хендъл направих ето това. Това е оригиналния адаптер за микрофона, който принципно е за Hot, като аз го разделих на две части. Това е за Hot, нали, както се вижда, а това е реално това, което държи микрофона, така че да няма вибрации към него от това, че държиш хендъла, че се движиш и така нататък. В смисъл да ги убива. Самата процедура се оказа много лесна. Това има два болта, един тук и един тук отдолу. Развиват се, това се маха и е готово. Така, това е лесната част. Следващото нещо, което трябваше да направя, е да разбера как се маха и дали изобщо може да се махне само тази част. За да се махне, трябва да се отвори и познайте какво виждаме. Два болта отново. Те не се виждат в момента, но отново се държи на два болта. Хубаво, ама болтовете са различни. Тук имаме по-малки болтове, тук имаме по-големи болтове. Супер, до тук всичко страхотно. Отиваме до железарията, взимаме една шайба, I don't know, и слагаме, за да може болтовете, които са малките на хендъла, да запълнят дупките, които са на тези неща и да можем да сложим микрофона. Получи се! И аз съм мега доволен от този факт, че се получи. Най-накрая мога да си сложа микрофона на хендъла, изисква малко нагласене и той ще работи точно така, както очаквах да работи първия път, когато му го сложих на хендъла и втория път, когато му сложих адаптер. Вече работи по този начин, по който очаквах да работи. Тогава, ако това видео ви е било интересно, не забравяйте да ме последвате, да лайкнете и да споделите, защото аз правя такива неща почти постоянно за сетове. Знаете за какво става въпрос. DIY яко. Но са безопасни. Гарантирам. Както това сега няма да изпада просто колкото и да го шейквате, защото е стегнато и работи. Това ми беше дилемата. Ако на някой това видео му е било полезно и му е помогнало, може да ме последвам и ще се видим пак следващия път.